На Марица или... Да, ти каза Марица, не каза Ботев. Много ходих по мача. На кой? На Ботев. Добре, това исках да чуя. Достатъчно ми беше. Оле. Весо е много добър. Само ще направя, Вики падне малко. Вратаря, ако беше вкарал там, така ще го авантаж. То се е досадено. Едните викат, че свират за тях, другите викат, че за другите свират. Тебе майката. Сузбе. Много несериозно. Трите дъвки не му вече. С чува ли трябва ги дъвки? Те са много хубави. И хубав вкус имат. Дясно. Няма да ходиш пак да гледаш матч, бе? Ще хода. Кога? Тази година? В смисъл до края на сезона? Колко пари си? Аз съм сметал много малко с всичко. Аз ще говоря без да се притесняваш за абсолютно нещо. 3 дена. Ай, 3 дена, Ти трябва да идиш на другия ден матча и на третия ден... Трябва да се подбираш, да. Не всеки се вече много вече. Сега, аз на връщане ми беше 25 паунда. Ама колкото не вземеш, колко по-рано си вземеш, толкова по-рано. Аз примерно 3-4 месеца по-рано си вземеш. Другия сезон. То това е. Въпросът е и билет да може да си имаш, защото това е Ти нали си регистриран там? Не, аз си взех такъв билет, дето е... Той е като програма, разбираш, пакет. Като какво? Пакет. Няколко човека ли? Не. Аз в май на половината си ги стали от винта. Аз си го взех от сега. Представи си, че си Влизай, казак, влез! Той е такъв един пакет, дето включва билет за мача, 10% намалена от бензина и след мача в ресторанта на стадиона. Среща се. Легенда на клуба, вечеря. С кой се срещна? С вратаря от финала 68 година, когато вземаха шампионска титла. Нищо не ми говори това. Тук ми се струва, че нямаше нищо. Ще гледаме записа. Сашо Диков. Върни. Кой беше? Сашо. Асене върни. Асене върни. Асене върни сега малко, Асене. С такова густо може да си я забием. Няма да гмана. И тя пребери коляното.
Остава сега, няма нищо. Беше облезен. Чукнало, ами посяга удар, не? Това е. С много голяма чанта за малка камера. Те вътре всичко. Дон Корлеоне. Рекламата на Адидас, да. Кой е това? Реклама на Адидас, да. Много ме е грозен май на става прическа това. Беше по едно време с една много яка честно. Второ да спотрудиш се. Не като ляга ли за дуспа? На... Как бях? Академик. Не трябва още 2 гола. Чиста дома. Ако са гол. Сега в случая имат ли право да играят следващия мач с черен картон? Не, нали? Не беше пропуснато. Тоест пропуска финала. Много кофти за Видент, евентуално, или за... Да. За Видент според мен така лошо. И за Академик, защото на Албанта е много ценен и те отзад. Еми да, ама... Знам, че се справят сега. Ще дойде Гешев за финал. Он е Али. Челъка. Какво? Гешев няма ли да дойде? Да се записали. Къде е? Под кое име? Кои са записали? Какво задавайте си Ние записали? вчера учим в 9 часа първи мач. Много да я гледам. Какво са приготвили на едното игрише и на другото, други чина. Викам, сега сме с цел, викам, бацка ръка хвърля на наша ръка. И вие сте записали? Не игра. Не. Порно. Тоше. Каскадски. Колосите ли? Колосите. Има някакви дискотеките за нас ще умират. Има много... Това е в лигата. Ние ще втори мач ще сериозно. Не стърляхме 2-3 гола, чисто не може да играеш, виж, ако се виж. Ви къде играхте, бе? Коматево, Къде в Коматево, бе? не може да играеш. Всички мачове ли са там? Не, сега вече има пол. Чак сега ти с кой ми говориш в момента? За Каменица си говори той. Ти си мислиш за лигата, той за Каменица си говори. Почна да се чудят, като си задавам въпроси. А под какво име са записали Конзи? Там новата ли? Да. И те май точно така са записали. Не. Ако ги има, не са така. Свърша първото време, второто средата, ни играят човек повече. Влезли 7 човек играят. Докато са сетят, но не добри, разбираш. Те ми не даха. Сега повече да някакви нови неща. Нови екипи. Да, бе, тя да ще смеят. Кой бе? Кой е това, бе? Някаква марка Американска, на собственика. Кой е с нови екипи, бе? Ливърпул. Където право за ръгбич. 25 милиона на година. Те трябва да са такива някакви путни фанелки, май. Повече по-малко да функциите на матча са Йоли вика да бъде един път поръчал си го някакъв английски сайт.
сега една лянца за 90. Колко? 250. Фалко. Те там па изобщо не ги гледай, те уния са някакви измамни трябва да ти кажа. Кой бе? Aukos.bg ли, .com ли, не знам какво. Защото май не ги тия те шарлатани. из портала отвориха сега. На спортала и на Китбега. Много скъпо. Много, целуват ли се, бахте цените. Аз знаеш, че тук една медали. Пълно половина за една кило. Те и колко имат право? Не знам дали. Оп! Докторе, Картона падна! вземе. Доставям .com ли? Ще викам, дядо Коледа не е дошъл, ще го се обърна майка. Гледам 3 чува, викам, Това е защото си бе някой замазачи не доставят стоките за България. Затова ще дебнеш в сайтовете официалните намаления и разпродажби майна. На всички ти човек, абсолютно всички. Спорт. Работят всички на една система. Абсолютно всички работят на една система. Спорт директ, това е. Много е скъпа доставката. Оттам ли? Краси се събират 15 човека и си го разделят и идва ефтино. Да, така, да, иначе само ако тръгнеш. Ти да дебел. Ти спорт за магазините наши какви са? Уникални. Влизаш вътре и... Те още един гол. Как ще никой на какво ще стане? Ставим ли свидетели на сензация? Движение! Не, те ще вкарат един гол, 100%. Виднете. Да. Ние може да съберем. Имаше там едни, дето идваха да играят, после спряха да ви идват. Не може да съберем. Що не идват с понеделник, бе? Къде? Къде? Горе на това. Каршака. Аз миналата седмица бях контузен, но утре може да издуя. Ти ходи ли? Вече 3 седмици хода аз. Откакто ходих ония път, не съм изпуснал. Така ли? Да. Утре я ще дойда. Пусти му, отвъни навътре и дай в ляво. Десетина минути имаме. Развалям се тактиката така. Нямаш мани.
Ние играхме 25 мача миналото. Ми за година ще играеш толкова. Какво? Ми за година ще играеш толкова. 25. Горе, да. 34 34 ще играеш по-скоро. Аз под 34. Колко бяха? 16? Аз съм гледам игрища на тези. Що? Така ми се вижда в сингли. Аз съм сълтова да го бъде, само Някой каза, че е голямо мен. Не е тяхно. Не бе. Не знам, те в Ирак са и това в нашата смисъл. Път по... на светофара на Аквалент. Не. Чули бе? Светофара на Аквалент. След колелото на Панера. Първата вдясно и там втората вляво ли? Какво се пада? Нещо е такова, то ще се види, то е голямо. Абе, аз само съм слушал, затова никога не съм го виждал. Голямо ли? Малко по-частно ме бърга малко. Голято е там уникално, защото примерно точно до един блок. Само че на обяд не дава да се играе. Защото хората спят. Два мъчета. Сериозно? Да. Ама смисъл такова сенчево. И сега правят там отзад на 2005 на Край на Вихи пък. отзад на почти. Бой, бе! Браво, фър! Как да добузите? Чакаме рядко. Весо обаче как знае, дига ръката и бяга вика. Признаваш и бяга това. Всеки номер той не беше патрона. Да. Се вписва с това. Мога да ти кажа, че има много добро заставане. Моля? Не знам. Сега нещата в кухнята, къде ли са? Пак ме не го върна. Фал принцип, знаеш само, че. Това е. Кажи. Гледам Академик и Випа. За купата. Не. Те са от 2. Те свърши от второто по време. 3-0 за Академик. Да. Еми, ако вкарат още един гол, те се класират. Първият матч е 7-3 за Випа. А? Не, няма как да има доспа. Ако искаш яде, не така ли, че жребе, ще тегнем, тук има малко време. Тялата вида. Моля? Мана ли бе?
Ще гледаме само 30 минути, защото после ще ходим на бот в Мерец. Къде бе? А? Не. Ще се прибирам в нас, бе. Добре. Утре на линия ли сте? Добре, хубаво. Еми да, значи 4 човека всеки понеделник от нас ще има. Вече ако не трябва други хора... Няма бе, спокойно. Ако има нещо, ще ти звънна. Хубаво, хайде. Вашия отбор ходите 4 човека ли? Да. Значи може да няма място вече. Не. Жиката вече 2 пъти извър. 8 номер от нашите. С една левачка и... Браво! Ники въне! Чисто искам да играете без мал! Няма да леко! Ице! Колко време има? Няма. Верно ли сега се класират тебе? Ама не имат 7 гола на чуж терен, бе. Да. Значи Випо трябва да се класира. Има 3 гола на чуж терен. А? Тъй нали има 3 гола на чуж терен? А, да. Ники, бомба! Чай сега, какво става? Кой е домакин сега? Сега е домакин на Академик. Сигурен ще? Да, бе. Ако Академик са с домакини, иначе те ще се класират по това. Това може и обратното, да не знам. Щом се радва толкова начин се радва. Силно е! А това силно е! Бойте, бабата! Прибери то! Ачка може. Може Ачка. Приберете! Бирам ти в тебе! Как бе, имат Няма бе. и 55, те почнаха в и 5.
Карай ги те кадрите. Карай ги те. Браво! Ще поканем специалния гост да речи дискусионното предаване. Снимай героя така. 5+4. Преди мач